Не заради грижите на правителството и здравната система, а въпреки здравната система. Защото ние бяхме вкарани в ситуация, в която трябва да действително се тръгва да влизат в болници, а същевременно се излизат и продължават да влизат в реалия. Това ще бъде предотвратено от нас и ние ще решим при нас практика. Аз искам да ги чуя. Искам да видя за какъв е точната тема за протест, защото протестът е форма на, на комуникация. Мен не ме е страх от протести, защото ние действаме изцяло с принципа, че работиме за доброто и благото на народа. Правим най-доброто, което зависи от нас и винаги сме отворени, чуваме и конструктивна критика. Виждате в момента директор Петков тук на протеста Какво дойде
е от Силистра. С влака, пътническия влак Силистра София. От 7 вечерта до 6 часа сутринта пристигнах. 11 часа път. Да видиш Кирил Петков. Виж ли, ще да го гледам. Аз дойдох заради каузата на Възраждане. Аз съм изключителен привърженик на Възраждане. Изпуснахте ли момента да му вземете оставка? Трябва много народ за тази работа. Много масови протести трябва. Иначе... Ама доволни ли сте, че беше тук премиера? Не. То нищо не се разбра, пък е много ме обвеси, като стоя пред микрофона с ръка в джоба. И това ме обвеси на това. Е, това е американски стил. Ама аз не мога да го възприема. Не, Америка от колко време да бяха... Сиди на микрофона и сложила ръката в джоба през борта. Значи не ти глава да нищо. Амаре, господин Петков, говорете нещо, стига да ебаме. Ако не се работи заедно, до никъде няма да стигнем. Това исках да ви кажа. Зеления си да сега до него в историята, обаче може да се стигне в една, че държава не остава. Продължавайте да протестирате, протестът е важен начин на комуникация. Само, че ние не сме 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 Изпуснахте ли шанса да поискате оставката на Кирил Петков, защото той дойде днес на вашия протест? Някои казват притеснен, но имаше хора, които му искаха оставката. Ами аз смятам, че тези хора са тук, може да пита тях. Искам оставката хиляди хора в момента. Вие искате ли му? Но трябва да оценим все пак това, че дойде и намери смелост да излезе да разговаря с нас. Неговите предшественици не бяха толкова зле. Вие обаче искате ли му оставката, защото се каните да управлявате, да не би да го... Смятаме, че в момента неговото управление не е добро и смятаме, че колкото по-бързо Възраждане започне да управлява, толкова добро за България. Аз искам да ги чуя. Искам да видя за какъв е точната тема за протест, защото протестът е форма на... на комуникация. Той не може да бъде ваш коалиционен партньор, така ли да ви разбирам? Няма как да бъде коалиционен партньор, защото неговите решения считаме, че не са в българския национален интерес. Не са в съзвучие с българския национален интерес. Добре, а защо го приехте на вашия протест? Защото е министър-председателя, защото ние считаме, че трябва да има диалог между институциите. Ние сме организация, която представлява стотици хиляди български граждани, имаме парламентарна група и е нормално, когато има сериозен проблем, който касае милиони българи, да разговаряме с институцията. Днес институцията се отъждествява от Кирил Петков, утре може да бъде отъждествявана от мен или от някой друг. Винаги трябва да има диалог. Остана впечатление, че му правите индулгенция. В никакъв случай, напротив. Смятаме, че индулгенция трябва да има. Най-малкото, което е, не съм папа да задаваме индулгенции. Още повече, че ние настояваме да и ще продължаваме да настояваме да състави тази здравна комисия, която предложихме в състава на това народно събрание, но не беше приета, която да разследва внимателно всички видове действия на както предишните кабинети, така и на този кабинет по отношение на така наречените антиковидни мерки. Това правителство вредно ли е за България или му давате къс хоризонт до лято? Безполезно. Това трудно е да го наречем даже правителство. Това е един марионетен съвет. Вижда се, че решението се взема след като се консултират с американските посолства. За съжаление го казвам, защото България е крайно време да се върне свободата и независимостта. Това е основната битка на България. Виждате обаче какъв бюджет приемат за първото 3 месече и ще се задава актуализация юни месец. Да, те от самото начало говорят за актуализация, което е безкрайно интересно, тъй като ако бюджетът е балансиран и, да кажем, добре планиран, това не би трябвало да се прави. Това, което казахме на всички за бюджета, и това трябва да е ясно на всички българи. В момента бюджета е най-доброто, което можахме да направим в съществуващата ситуация. Защо правим актуализация на бюджета, въпреки че всички се упражняваха политически в залата? Защото следващите няколко месеца всичките реформи, които сме заложили в коалиционното споразумение, трябва да почват да се случват. На шестия месец продължаваме и вкарваме актуализацията. Каква е идеята? След реформите ние няма да намаляваме бюджетите. Просто увеличавайки ефективността, ще отиват повече пари при хората, които вършат повече работа. Обикновено реформа означава да се реже от нещо. Тук не, тук вдигаме ефективността. Ако има неефективни звена, те се променят, но парите от тях отиват обратно в системата. Това на ангро, дето даваме на тези, даваме на онези, няма да бъде от тук нататък. От тук нататък е всеки лев, който е държавен,
понеже го събираме от хората. В смисъл, това не са наши пари. Това са пари на хората и трябва да дават услуга на хората. Означава, че се предвиждат едни бързи действия. Сега, след един месец, ако са на власт, добре, ако не са, другите да се оправят. Затова го извикахте днес Кирил Петков на протеста, защото социологическите агенции ви дават 2,5%. Социологическите агенции всъщност до голяма степен дават резултатите на тези, които са ги поръчали. Ако някой мисли и вярва, че тези социологически проучвания са реални и истински, много бърка. Не случайно ние от Възраждане настояваме така наречените социологически агенции да бъдат разследвани за своята дейност, защото те изпълняват поредица от престъпления. Когато се видя, че нито една от социологическите агенции не позна резултатите от изборите. Какъв ще бъде пътя на Възраждане? Ще бъдете ли по-смирени или ще преследвате идеите, за които всъщност тези хора застават зад вас? Целта на Възраждане е да управлява България, да изпълни български национален идеал. България да е силна, свободна, независима, обединена и благоденстваща България. И това ще стане само единствено с общи усилия, с пробуждането на българския народ, с събуждането на вярата, че ние българите можем сами да се управляваме, а не някой друг да ни казва. А в коалиция ли ще управлявате, защото да там вървя? Само ще управляваме. Ако някой иска обаче да подкрепя Възраждане, да подкрепя нашите идеи, добре е дошъл. Ние подкрепяме и ще продължаваме да подкрепим всички добри политики. За съжаление, виждаме, че в настоящия парламент добрите политики и добрите предложения идват само от нас. Ама виждаме, че днес сте много така добронамерени, приемате премиера, който всъщност и критикувате. Вижте, ние винаги сме били добронамерени, ще дължават нещата. Към края на годината ще отчетем, че сме намалели с още 100 000 души. Това, че ние не одобряваме действията на министър-председателя, това, че не одобряваме действията на неговия кабинет, не означава, че не говорим с тях. Защото в крайна сметка това е хубавото на демокрацията. Не ги одобряваме, смятаме, че те не управляват добре, но това не означава, че трябва да водим гражданска война по улицата. Ама вие днес го легитимирахте. Защото той показва, че не се страхува от протестите на Възраждане и може да дойде на тях. А имаше ние сме искали среща с него. Ние по същия начин искахме среща с Бойко Борисов преди. Само че Бойко Борисов не излизаше. Ако беше излязъл и него, щяхме да приемем. Така че вижте, крайна сметка, министър-председателя е институцията, която управлява държавата. Тя се отъжествява в момента и олицетворява отъжността на Кирил Петков. Както допреди няколко месеца се отъжествяваше от Стефан Янев, по-преди от Бойко Борисов. Ние като граждани сме длъжни да разговаряме с тези хора и да им кажем какво смятаме ние. И да им искаме сметка. Ако видите тук хората, които са, всеки един от тях има много въпроси. И всеки един от тях ще ги зададе тези въпроси. Ако не получи отговор, той ще излезе и ще протестира и ще настоява тези негови виждания да станат виждания на управлението. Това ще стане, когато Възраждане започне да управлява. А взимате ли страна в конфликта и напрежението между Румен Радев и Кирил Петков, защото се вижда, че такова и... Абсолютно, така се не вижте, не можем да вземем страна в конфликт между две фракции на американската политика и на американското посолство в България. Те първо предстои да обладем изпълнителната власт и да управляваме България. Възраждане е явление. И колкото по-бързо го разберат така наречените социолози, колкото по-бързо го разберат и някои от журналистите на издръжка от тези партии, които в момента ни управляват, толкова по-добре. Българското население, българския народ вече са го разбрали. Подкрепя Възраждане, подкрепя българските политики, подкрепя българския национален интерес. И последен въпрос, понеже сте опозиция. Кирил Петков, работи ли за вас? Чули вашите искания за зеления сертификат и да поиска отмяната му? Час по-скоро ви искате веднага. Кирил Петков и неговото правителство трябва да работят не за Възраждане. Те трябва да работят за България и за българския национален интерес и за българските граждани, както и всички останали. Друг е въпросът, че някои от партиите в управляваща коалиция правят всичко необходимо за да работят за Възраждане. Силно работят за Възраждане, примерно БСП в момента, с подкрепата си на НАТО, с подкрепата за американската политика, с подкрепата на неолибералния модел в управлението. Силно се съмнявам, че на следващите избори БСП ще влезе в парламента, но за сметка на това съм изключително уверен, че всички разочаровани избиратели на тази някога лява партия ще намерят алтернатива и ще намерят разумно продължение на своите виждания в Възраждане. Обаче днес за първи път сложиха загражденията на парламента, когато управлява Кирил Петков. Ами ще се наложи да се повторя. Това шумето понякога наистина е голям страх. А защо казахте, че това прилича на кошара? Защото прилича на кошара. Ще вкарат ли вълка Възраждане вътре или? Вълка отдавна вече е вътре да му мислят овцете. Добре, благодаря ви за това интервю. Костадин. Живей България! Живей България! Живей България! Живей България!